Уважаеми дами и господа, здравейте на този нов екран, водещ на медии радио, телевизии, национално европейско евразийско изток, международно изток, космическо изток, извънкосмическо слънчеството система изток, национално беше европейско изток, изток, разбрахте и така нататък. Антимладежки политики, статистика, на всяка е хисто и съм сложил. 2017-2019, 2027, 2037 година. Бързо го обяснявам това нещо. Младеж политик съм от Европейския съюз. Стажа ме 13 дни. Въвеждащите видеоматериали, така ще бъде, после ще справя коментирам стажове. Но като водещ е много важно да знаете минусите относно последните 3 години от тези 10-10 години за банкноти да не се обиждаме. За нулевите анти, за нулевите емисии антитуристически политики. Полика, не съм го написал правилно, не се пресняйте, политика е по принцип, но се случва, понякога аз заправя пропусни грешки, не си го признавам. Та, и за нулевите емисии проектантска политика, поддържаща и нова. Какво означава втория пример? Второто означава това, което също се поддържа, някакъв естетически вид и новото да се, нали, да се внимава. По принцип, защото остава, как да кажа, задълбочаване на поддръжката и оттам започва една изостанала нива, изостанало лозе, градина, нали, градинка, поляна, начин на мислене и оправдателна част прямо икономическа политика на реалността по поддръжка, че понякога става така, че има, сме много на минус. Та това беше това, което исках да кажа. За нулевите емисии приемете замърсяване на въздуха, технологии по някакъв начин, работни места, поддръжка, имиджова политика и положително. Та за положителното бях аз Антон Найденов и мисля, че проключат ни теми, които засягат нашите ресори по някакъв начин и пожелавам всичко добро на днескашния ден, петък, 26 април 2024 година. Надявам следващите 3 години да има някакъв тип разлика. Всичко добро.